Днес ще ви запознаем с Сивчо. Той е един малък пухчо на около 5 месеца, който си търси своя нов дом. Много е игрив и е страшно умен. В момента при нас има няколко котенца и той е един от най-умните от цялата групичка. Просто който го вземе в къщата си, няма да съжалява. Изключително умен. С хигиенни навици изградени вече. Ползва си тоалетничката. И е страшно игрив. Нали, Сивче? Е така поздравява, като си дадеш ръката отгоре. И